Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Как правилно да турим доматите в градината? Торенето на домати се прави с минерални торове или с приготвени от нас природни органични подхранвания. Кореновото и листното торене се правят най-добре при сухо време сутрин или вечер, когато слънцето не грее силно. В същото време те се комбинират с напояване. Освен това, трябва да се редуват кореновото и листното торене. Това ще позволи на растенията да получават хранителни вещества равномерно. Като правило, торовете за домати на открито се прилагат на растенията 4 пъти през вегетационния период. През първата седмица след засаждането в градината, разсадите не се поливат и не се подхранват. Първо торене правим около 10 дни след засаждане на доматите в градината. За минерално торене използваме 50 грама карбамид, урея, разтваряме в 10 литра затоплена вода. Студената вода може да провокира брашна стъмана. Пръскаме листата вечер, след като сме полели доматите, така че сутрин да се усвоява по-добре с росата. Или една супена лъжица суперфосфат се разреждат в 10 литра гореща вода. Престоява от 8 до 12 часа и смесваме с половин литър настойка от оборска тор. Всяко растение поливаме с половин литър разтвор. За натурално торение използваме течна тор от окосена трева или коприва, като напълваме до 1/3 неметален съд с окосена трева и доливаме с вода. Добре е да се добави коприва и хвощ. Престоява 2 седмици и използваме. Разреждаме 1 литър от разтвора в 10 литра вода и поливаме доматите. Поливаме и пръскаме с разтвор на хлебна мая. Заедно с посипване на дървесна пепел около корените. Внимаваме да не се смесват дървесна пепел с карбамид. За листно подхранване една супена лъжица английска сол и една супена лъжица боракс, разтворен в чаша топла вода, и прибавяме в 10 литра вода за пръскане вечер или сутрин. Продават ги в аптеките. Второто торене правим 2 седмици след първото торене. За минерално торене една супена лъжица и половина карбамид в 10 литра вода по 1 литър на корен домати след поливане с вода на растенията. За натурално торене използваме настойка от окосена трева или коприва или настойка от оборски или пилешки тор. Трето торене по време на цъфтеж на доматите. За минерално торене използваме разтвор на 2 супени лъжици суперфосфат и една супена лъжица калиев сулфат, разтворени в 10 литра вода. Поливаме доматите по 1 литър на корен. По време на цъфтеж трябва да се пръскат листата на доматите срещу върхово гниене с калциева селитра, като една супена лъжица от нея се разтваря в 10 литра вода. Внимаваме калия и калция да не се смесват. За натурално торение по време на цъфтеж използваме торение с настойка от окосена трева или с разтвор на пилешка тор за поливане в корените. За листно подхранване приготвяме разтвор от английска сол и боракс. Много добри резултати има млечната суроватка. Разтваряме половин литър в 5 литра вода, като добавяме една чайна лъжичка боракс, предварително разтворен в топла вода. Четвъртото торене по време на плододаване. Минерално торене при плододаване на доматите с една супена лъжица суперфосфат и една супена лъжица калиев нитрат разтваряме в 10 литра вода. Поливаме по 1 литър на корен.
Листно подхранване правим с разтвор на калциева селитра. За натурално торение може да торим и с течен тор от окосена трева и коприва, настойка от пилешка тор или оборска тор. Пръскаме листно с разтвор на 10 грама боракс, прибавяме 20 капки йод и 2 кофички кисело мляко или суроватка. Се разтварят в 10 литра вода. Борът увеличава издържливостта срещу студ и суша, нормализира синтеза на азот. Пръскаме вечер или сутрин. Млечната суроватка е азотно-фосфорно подхранване за нашите растения. Помага срещу върхово гниене при доматите и срещу вредители. Доматите се турят до края на месец юли. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!